Здравейте, приятели! Днеска ще газираме нещо. Айде да видим какво. Ще махнем тук чорапчето. Оп, махнем чорапчето. Добре, какво толкова да газирам? Аз газирах толкова много неща. Тук боровинки, ягоди, лайм, мента. И ще видим. Ще измислим нещо. Да, аз съм машината. Газири истинска кола. Приятели, чухте ли? Това беше машината. Тя ми каза да газирам истинска кола. Добре, сега ще я послушам и ще газирам истинска кола. Айде да ми какво ще стане. Ето хорила истинската кола налята, ето бутилката празната от чешето. Айде сега в машината. Затегаме си горе. Така. И сега газираме. Ще да така. Ще може, да. Ох. Айде още един път така хубаво. Айде сега клапана да пуснем тук, да обеззадушим малко системата. Това е мармалът стане. Не, машината иска газирана вода, газирана кола и аз какво да правим? Изпълнявам желанията. Така че хора, вие ако искате нещо да газирам специално, пишете в коментарите, абонирайте се за канала, харесайте видеото и съвсем скоро ще пускам нови серии с такива странни, забавни. Айде, газирали се хубаво колата. Я да видим сега. Леле. Здраве! Ау, яко е газирано. Ау, мармелад. Чакам, пишете в коментарите какво да газирам следващия път. До нови срещи, приятели!